разсипаха тази държава, значи. Кой открадна покрива на Бузлуджа? А кой позволи това да се случи? В другите държави от такива неща пари правят. Е, Гърция. Два камъка на кръст – атракция. А при нас какво? Нищо не става тук. Това си казват повечето от 50-те хиляди посетители, които се качват на Бузлуджа ежегодишно. Само за статистиката, това е три пъти повече, отколкото един средностатистически музей в България. Това всъщност е едно от най-посещаваните места в региона. Въпреки, че няма туристическа инфраструктура, никаква информация, никаква реклама и хората дори не могат да влезнат вътре. Те виждат срам, конфликт, разруха. Това показва Бузлуджа в момента. А може и да е друго. Бузлуджа може да се превърне в един от най-успешните туристически обекта в България. Тя може да е функциониращ паметник на културата, да бъде място за история, за изкуство, място за събиране, за диалог, за природа, за модерно изкуство. Сидни си има опера. Ние си имаме Бузлуджа. За радост или за жалост, това е ситуацията. Тази сграда е факт. От тук нататък трябва да решим какво ще правим с нея. Не може да я разрушим, защото ще е твърде скъпо и твърде сложно. Единият вариант е да оставим да се руши, както в момента, пред смайните очи на посетителите, а другият вариант е да ги вкараме вътре хората, да им вземем парите и да развиваме мястото. Но, всъщност, въпросът е доста по-сложен. За мен лично, опазването на паметника Бузлуджа означава много повече. Това означава, че сме превървяли пътя на прехода и че сме дали шанс на бъдещето. Означава, че може да водим диалог, конструктивен, да се чуваме, да има различни перспективи и да гледаме напред. За мен това означава да уважаваме труда на хората преди нас, да уважаваме постиженията, в същото време да бъдем критични, да знаем, да помним миналото и да не повтаряме същите грешки. Бузлуджа е изключително противоречив обект. Но именно тази противоречивост, именно тя е скритият потенциал на мястото. Защото може да провокира, може да бъде пример, може да задава въпроси. Само едно място може наистина да предаде всичка тази противоречивост много по-добре от която и да е книга и който и да е филм. Но защо е противоречива сградата? Това ме попита една журналистка съвсем наскоро. Така е изглеждала сградата преди. В кратките 8 години, в които е съществувала, тя е била най-идеологическото място в страната, място за пропаганда. Съградена е, за да величае строя на комунизма. И от тук идва целият проблем, разбира се. Бързо след края на строя, тя е разграбена, всеки взима каквото може. Мрамор за вилата, метал за скраб, печки за продан, кой от каквото има нужда. Хората оставят зад себе си само коментарите по стените. Като този, например. Forget your past. Забрави миналото си. И под това мото вървят последните 30 години. Забрави миналото си. Дотолкова, че израствайки в периода след социализма, аз не съм фанала част от него, в училище, в книгите, в музеите, аз не чух нищо за социализма. Някак си хората бяха забравили своето минало. До момента, в който господин Хартлеп, един германец в Берлин, ме попита: абе, Дора, ти знаеш ли, че там горе на върха на планината имате едно НЛО? Аз така се очудих сега какво е това НЛО в България, в планината. Цял ден търсих в интернет какво е това НЛО. И накрая попаднах на снимки на Бузлуджа. В този същия момент бях толкова безкрайно впечатлена от сградата и от архитектурата, все пак през очите на студентка последен курс архитектура към Техническия университет в Берлин, бях горда и впечатлена, че в България имаме такава сграда. В следващия момент видях състоянието й. Пократително. Видях... Ето го, пократителното състояние. Не отдоумявах как
може да се изостави тази сграда? Как може да се стигне до там? И знаете ли това усещане, когато видиш нещо и знаеш, че това е то? Любов от пръв поглед. В този момент реших, че щом никой нищо не прави, то аз ще трябва да запредна ръка ви и да се захвана с задачата. Аз виждах своята роля в това да издърпам бъдещето да се случи по-скоро. Защото пределно е ясно, че след само едно поколение всички ще искат да опазят Бузлуджа, това няма да е никакъв въпрос и никакъв конфликт. Но до тогава няма да останало много от сградата. И така, дърпайки бъдещето напред, всъщност звучи може би малко налудничава, нереална, невъзможна задача. Все пак, коя съм аз? Нямам нито пари, нито власт, нито от мен зависи, нито имам опита как се прави това, нито имам лична изгода, нито познавам някой. Въобще, коя съм аз? Къде съм тръгнала? Какво имам обаче? Мотивация и увереност. Това са всичките ми амуниции. От ден първи за мен този проект е един експеримент. Дали един обикновен човек може да промени нещо. И така, започнах 2014 година, като написах дипломната си работа за паметника Бузлуджа. 2015 година се върнах в България да спасявам Бузлуджа. Оказа се малко по-сложно, отколкото си го представях. Но започнах с презентации, срещи с медии, с хора, изложби, кръгли маси. Общо взето търсих всякакъв начин да намеря решение на проблема. 2018 година номинирах и сградата стана един от 7-те най-застрашени паметника в Европа. Това беше и първата международна оценка за ценността на сградата. И така изминаха 5 години на пълно доброволен труд, на пълен работен ден от моя страна, в който, освен този пълен работен ден, работех и на още един пълен работен ден в архитектурно бюро в Берлин, за да се издържам. Малко безумно, нали? И на мен така ми се струва. Но между възможността да бъдеш или да не бъдеш, или в конкретния случай да се опиташ да направиш нещо смислено и да не се опиташ да направиш смислено, защото може и да не стане, изборът беше категоричен и ясен. И така тези усилия стигнаха до ушите на хора чак през океана. И през 2019 година се стигна до първото реално финансиране от фондация Гети. То беше за изготвяне на план за опазване и управление на сградата. И така с ИКОМОС Германия, с Технически университет в Мюнхен, с Университета по архитектура, строителство и геодезия в Берлин, в София и много други партньори започнахме проучването на сградата. Започнахме и видяхме, че всъщност конструкцията никак не е толкова зле, че всъщност проблемът е другаде, в мозайките. Мозайките в тази сграда има почти 1000 квадратни метра мозайка. Те са, всъщност това е една от най-големите мозайки от 20 век в цяла Европа. Представете си 2,5 милиона камъчета, които човек е редил с ръцете си едно по едно. Тези камъчета буквално се разпадаха пред очите ни. Затова кандидатствахме отново за финансиране и имахме щастието да го спечелим. И започнахме с първите реални мерки за опазването на сградата. Първо, събрахме всички изпопадали камъчета, защото 2/3 от мозайката е все още на стената, силно застрашена, а останалите бяха по пода. Събрахме ги, съхранихме ги и ги документирахме. След това почистихме сградата за пръв път. Ето тук виждате двете стени на мозаичните пана, вътрешен и външен мозаичен кръг. С екип от 18 реставратори от 4 държави, в които се включи също университета по приложни изкуства в Берн, както и гръцката организация Диадрасис, успяхме да обработим всички мозайки в паметника. А над мозайките от вътрешния кръг изградихме и защитен навес, който да ги пази от водата и заледяването, което е най-големия проблем за разрухата. Нашата следваща цел за това лято е да продължим да съберем средствата и да изградим защитен навес и над външните мозайки. Защото те продължават да са застрашени и продължават да се рушат. А докато имаме цялостен покрив над сградата и докато може да я запазим, тях може да ги няма.
И така, това лято предстои кулминацията на тези две години труд. Ще представим плана за опазване и управление, включително визията как Бузлуджа може да се преизползва в рамките на международна конференция за дисонантно или, иначе казано, противоречиво наследство. Защото такова наследство има навсякъде по света. Бузлуджа е един изключителен пример за него. И може да бъде пример за добра практика. След това пък продължаваме с фест, фестивал, с който да стигнем до хората и с който чрез музика и културно наследство и културна програма да поставим въпроса и проблема. Какво правим с Бузлуджа? Със средствата пък ще опазим мозайките и ще работим за паметника. Но за мен този проект е не просто крайната цел. Не просто резултатът е важен. Важен е процесът. А процесът е изключително красив, изключително интересен и нетипичен. Млади експерти и доказани професионалисти от различни сфери, от различни държави, работят заедно, защото са мотивирани от обща кауза. Те работят почти или изцяло на доброволни начала, защото вярват в смисъла да дадем бъдеще на тази сграда, защото са мотивирани от качеството на работа в екипа. И целта е не просто да опазим Бузлуджа, целта е да дадем добра практика и пример, който да може да се използва в България и в чужбина. Как се отнасяме към културното си наследство? Как работим с комплексността на проблема? Това, което съм научила от този проект, е, че не е важна само крайната цел и резултатът. Важен е пътят и процесът. И това е вярно както на социално, така и на индивидуално ниво. Целта не е да опазим бетона и мозайките заради бетона и мозайките, а заради хората. Хората са важни. Наследството е нашата обща памет. Той има силата да обединява. Той е това, което ни свързва. Има силата да развива общността. И това е целта на проекта. А на лично ниво, аз лично в този проект давам всеки ден 105% от себе си. Не 100. Аз давам повече от това, на което съм способна. Нека ви дам пример. Не можех да шофирам, но изкарах книжка, за да мога да стигна до Бузлуджа, защото няма транспорт. Не можех да говоря пред хора, защото изпитвах ужасна паника от това, но ходех на курс по риторика, за да мога сега да съм пред вас. Не можех и не знаех нищо от менеджмент, но с много усилия, труд и учене, в момента съм координатор на екип от 50 човека. Не знаех нищо и за реставрацията, но вече имам един реставрационен проект, успешен, зад гърба си. Така че смисъла на целта е да те тегли напред. Смисълът е да те прави най-добрата версия на себе си. И знаете ли, аз не играя игри и не гледам филми. Само TEDx. Защото... Защото реалността ми е по-вълнуваща, по-мотивираща и по-интересна. Защо хората играят игри? За да изразят себе си, за да няма значение резултата, за да правят грешки, за да се учат, за да експериментират. А защо и в живота да не може да бъде така? Все пак, крайната цел не е колко точки ще сме събрали в края на играта, защото системата е такава, че не можеш да ги вземеш следващото ниво, а дали си играл и как си играл играта. Или дали си седял на резервната скамейка. Затова, следващия път, когато видите вашата любов от пръв поглед, било то човек, обект или кауза, не си казвайте дали съм достатъчно добър, ами какво ако не стане, а се отдайте. Дайте всичко от себе си. Защото с увереност, мотивация и отдаване нещата са възможни. Но за да има тази увереност и мотивация, са ни необходими високи цели, предизвикателства, които да ни теглят напред, които да ни дават сила и тласък да работим и да се развиваме. А в България цели много. За мен Бузлуджа е потенциал. В България аз виждам потенциал. Всяка липса е предизвикателство. Всеки проблем е възможност. Всичко неработещо чака иновация.
Представете си България, в която вместо да се оплакваме и да обвиняваме другите, всеки един от нас запретва ръкави и се захваща с един проблем и го решава. Колкото и проблеми да има, те не са повече от 7 милиона българи. Благодаря.